общински съветници. Първо искам да ви благодаря за това, че много бързо отреагирахте. Три са точките, много набързо ги докладвам. Първата касае кандидатстването за безвъзмездна помощ към ПУДОС. Става въпрос за изграждане на регионалната система за битови отпадъци, тъй като ако се спомняте, ние взехме решение за 16 милиона. Работният проект, който подадахме и след консултация с ПУДОС, сумата към момента уточнена е 26 милиона 853.460. В този ред на мисли трябва да вземем решение на Общински съвет, който дава съгласие за кандидатстване за конкретната сума. Решението е пред вас, само ще си позволя една корекция. Общински съвет Благоевград дава съгласие на община Благоевград да кандидатства за безвъзмездна финансова помощ и тук добавяме максимален размер на 26 милиона 853 460 лева пред предприятие за управление на дейностите по опазване на околната среда, на това всичко е така, както е дадено. Отразихте корекцията. Благодаря, колеги, от това.